Напрежение в центъра на София. Причината – протест на футболни фенове срещу Българския футболен съюз. Обстановката ескалира след като демонстрантите започнаха да обстрелват полицаите с бомби, факли и различни предмети. За да изтласка демонстрантите, жандармерията няколко пъти използва водно оръдие. Силите на реда опитаха да овладеят ситуацията и с лютив спрей, докато феновете къртаха павета и антипаркинг колчета и замеряха с тях полицаите. Исканията на запалянковците са за незабавна оставка на президента на БФС Борислав Михайлов и цялото ръководство на организацията. Демонстрантите искат свикване и провеждане на спешен нов конгрес на БФС и избор на ново ръководство не по-късно от февруари месец 2024 година. Очакват се футболни запалянковци и от други градове на страната. Демонстрацията започна малко преди мача между националните отбори на България и Унгария, който се провежда на стадион Васил Левски в столицата. В момента най-големият проблем е, че Българският футболен съюз е Български футболен съюз, а тук не виждам, за съжаление, българския народ. А проблемите са много. Корупция, аз съм от Плевен, дошъл съм от Плевен. Ние канем вашата медия, дойте да видите какво е положението на футбола и не само на всички спортове в Плевен, но говорим в футбола, нямаме нито стадион, нито игрища, помощни, нищо няма. Трябва да се започне от школите, трябва да се изкара в разкарството, там трябва да се дава път на талантливите деца и оттам да се започне. Да отричаш, че нямаш никаква отговорност, никакви инструменти да промениш това положение или поне да се държиш достойно, след като не можеш да се справиш с една работа, да се откажеш от нея. Корупцията е основното, което е в Българския футболен съюз. Назначени хора, които са верни на ръководството. Знаеме малките клубове, които също, изключените клубове, които нямаш право да имаш друго мнение. Това си е жив комунизъм.